Здравейте хора, аз съм Никс. Днес говоря отново с Цикони и с Дарк. Съжалявам за лага, днес нямам на Assassin's Creed Brotherhood. И първата мисия, нали, Story Mode. И ново. И ще си казвам Никса. Защото имам още един. Така че тук започвам по някакъв начин, който не искам да гледам. И така. Тук чакаме за да спре това. Ти си Ецио Аудиторе да Фиренце. Да, бест. Съжалявам. Да, лага е доста голям. Съжалявам. Ще я съжаля. Човек. Ще оживеят споко. Тук трябва да искаш да помпиш. Не знам, малко да го убя. И сега продължаваме да гледаме. И доста се гледаме. Все още не мога да го скипна. Ало. О. Снимам клип. Това е Дарк. Да. Това е Дарк. Ей, Дарк. О, е. Махнек. Чакай всичко това да свърши. О, накрая. Не. Отново. Яви. О, да. Вече мога да го скипна това. Така че. След малко ще започне същинската игра. Ето е мен. Ето е аудитория. Ето ме. Сега. Трябва да ходя там. Hey, Dio. What's up? Ти чам просто. Няма друг като мен. Бягай. Бягаме. Съжалявам за скока. Наистина. Тук отново е синематик. Трябва да го изчакаш. А ако не ти се чака, просто натискаш Escape. И натискаш Skip Cinematic. И понеже на мен не ми се чака много. Така. И тук трябва да заложиш за да пуснеш своята орлова визия. Да бягаш. Опа. Не оцели място. Къде е? Аха. Ето. Трябва да се обръщаш и да гледаш къде свети ето така. И затичваш се натам, като натискаш W, дясно копче на мишката и Space оставя тук. И после се катериш, той сам. И просто ти го насочваш на къде да си катери. И тук той сам се скача. В принцип. Тук сам прави всичко. Само трябва да го насочваш. И той е някакъв безстрашен идиот. И така, вече сме горе. И идва. Това е моят чичо, Марио. И... Марио! И това е отново синематик, така че с него трябва да минеш през абсолютно целия Рим. Горе-долу. Ето, сега трябва да го следваш. Ето това е той. Ехи, имам двойно острие. Да. Айде бяга.
вижте какъв е бавен. На мен не ми се чака. Така че, тук някакви шнапсуват. И отново скипвам. Защото все пак трябва клипът да свърши. И така. Тук следваш Марио. И изхвърляш абсолютно всички пътя ти. Като задържаш shift, докато бягаш. Марио. То сбяга като мравка, брат. И сега. Аре. Не, искам някакво друго оръжие. Имам 53 000 пари. И аз да имах толкова докато таковам. Да имах толкова докато играя с същинската игра, брат. Аз тогава трябва да ги обирам. Сериозно. Докато играя трябва да обирам всички. За да спечеля пари. Смятате. Пък тук даже искам да ги обира. Бягай! Много обичам да мятам хората така. Се трябва да последвам този бъвник. Сега се спря и ходи. Има дразно. И тук. Ще се бием. Да, това е якото. И сега с двойното острие е доста по-хубаво. Избивам всички. Е доста интересно. Защото си бие с друг асасин тук, който е към твой отбор. Но шо? Ти нещо против мен ли имаш? Ай. Този не умре. Ох. Тук някакъв ми атакува и аз го убивам просто с двете остриета в устата. Не ги набирам. Ох. Тия са доста слаби, в принцип. Сега ми се правят на мощно, защото са много. Ама ние сме два асасина. Така че. No chance to defeat me. И така. С едното острие тук, с другото там. Убивам тоя. Другия модра. Ама аз имам супер много живот. Това е якото. Когато играя същинската част на играта, имам много малко живот. Направо ужасно. О, то се е бил отровен от чичуми. Браво на него. Браво на чичака. Ох. И така, моя гиритаж. Ох, майко. Отиде. Да. А Марио сега ще му бъде помогнато. Така, убил го. Ох, бе. Ме ли ще отрежа, външно? Така. Сега тук той ще ме кара. Ето виж, какво пише. Hold. Това е това. За да спринтиш. Hold, това е това. Да, бе! Което обясни. Така че... Бре, ние не говорим, защото нашия приятел Никс не спира. Аз съм виновен пак, значи. Тук избивам всичко. Аз. Марио. Не ми помогна. Мършата. И ето. Сега започва същинската част от преследването. То пак падна. Събота. Ай, Будима. Ай, нинджа. Май ми се прави много добър. На бас. Така. Тук видяхме стрелец. В по-напредна стадия на играта много обичам да убивам стрелци. И така. Съжалявам, отново залага, наистина. Може да го преживеете. Както казах аз. Скочих не там, където трябва. Ужас. Ама са покатили пак. Що може? Това е Assassin's Creed. Охо, мърши. Мърши за убиване. Къй сте? Охо, сори. Охо, бе! То спак. С кой ще се бижа? Така.
Сега мога да чака. Ух! То се чака. Той ти чака, бе, брат. Бе, Марио е! А, Да, не си. Марио. It's me. Оле! Оле! О, това не го очаквах да имам толкова много оръжия, сериозно. Дарк, тук ли си? Да, бе. Окей. Не очаквах да имам толкова много оръжия. Свалях, окей. Ужас. Къде му Къде си? Мари. Аха, ето. Ари, бе. Толкова се бавя. Аз взема го ритна. Сериозно. Да побърза, значи. Голям бавняра е, човек. Лео. Като са влачика, да, не подобни гащи. Съжалявам за умните лафове. Просто не мога да измисля нещо друго. В момента не ми е дошло музата. Така, че... Паднах! То сме избута! Тама той падна. Това гъ. Да полети, бе. Падна ли, бе? Айде по столата. Ома гъбото. Цикони, вижте ти на скайпа. Сега. Сега ще ма каза секретаря по YouTube, нали? Какво? Успях го да бера. Говори си сам. Шегувам се. И така. Тук вече точно приприлича пътя. И Колко стигаме. време е един епизод на Assassin's Creed? Иди да си няма. В смисъл е една мисия. Иди да си няма. Едно си е играл. Аз засичах. Еми, С що хронометър. се засича, какво си мислиш? Не те беше тъпо. Не беше тъпо, бе. Да, бе, си засичаш колко време ще минеш една мисия на игра. Да, За да знаеш колко време ще бъде клипа. след малко ще свърши. Да скача. Нали? А тъй, дало Никс да сложи нашите канали в описанието. Ютуба, от YouTube. YouTube. Опи! И тук. Мисията се малко ще свърши, така че. Даже това е края. Така че. Да, това е края на мисията. Аз бях Никс. С мен говориха Дарк Hello. и Цикони. Хело. До Хикс, виждане, бе. до нови срещи, до следващия клип на Плюс Call of едно, Duty ачо. или Assassin's Чао. Creed. Чао!